Добър вечер. Започват Опорни хора. Аз съм Ганиела Ангелова. Днес поставям акцент върху това, на какво се дължи неочакваното решение на президента Радев за референдум за еврото и още кои партии ще го подкрепят. Коментар от Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ, Божидар Божанов, депутат от Продължаваме промяната Демократична България и съпредседател на Да, България, и бившият вицепремиер Ивайло Калфин. Време е да започваме. Защо Има такъв народ ще подкрепи президента в искането му за референдум и това ще се отрази ли на стабилността на кабинета? Коментар от Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Ще подкрепите президента Радев. Това сигурно ли е, господин Йорданов? Вижте, ние съществуваме като политическа партия заради замитането под килима на един референдум, който ние организирахме. Още когато бяхме телевизионно шоу и тогава над 3,5 милиона българи излязаха да гласуват на този референдум. Това е бройка хора, която отдавна не се излезли да гласуват на каквито и да било избори. Ние винаги сме смятали, че пряката демокрация е един от най-чистите инструменти на демокрацията изобщо, а и политиците са избирани за да изпълняват волята на народа. Освен всичко останало, референдумите са и начин, по който самият избирател до известна степен се учи на демокрация, тъй като ако се вземе не толкова добро решение, тогава последствията се усещат от всички и всеки един избирател знае, че и той носи отговорност за това, което се е случило, а не да се крие зад гърба на определена политическа партия, която е избрала, после вика, аз бих направил нещо друго. Ние сме ясни, че трябва да се питат гражданите, както сме ясни, че и по този въпрос ние сме за еврозоната, защото, ако ми оставите 5 минути, мога да обясня защо се изговориха един куп глупости и как бяха наплашени хората и как създаде излишна истерия. До известна степен в момента с този референдум на президента прави ли го същото? До някъде може и така да се разсъждава. Сега ще кажете за еврозоната, но тенденциозно ли е точно на 9 май? Трябва да си го питате него дали е тенденциозно. Сега той каза, че не е тенденциозно. Чухте го днес. Добре, то също така днес излязоха и някакви неща, какво е казал преди 1 месец или преди 2 години. Март месец в Пловдив и аз го гледах това. Да, казва точно обратното. Сега аз съм наясно, че хората не са замръзнала мухавки хлебари, че се променят и могат да се променят възгледите. Той не е направил нищо незаконно и затова искам да съм безкрайно ясен. Първо, няма нужда да създава истерия около това. Както гледам, че истерясват част от политическите партии в розовия спектър. Това е нормална законова процедура, която президентът може да инициира. По закон нормално е сега парламента да се произнесе. Такъв е закон. На който не му харесва, трябва друг закон. Оттам нататък, ако парламента подкрепи този референдум, някой, който иска, ако някой иска, може да атакува въпроса в Конституционния съд, тъй като самия въпрос е спорно дали може да бъде задаван. И това го каза председателя на Народното събрание, конституционалист, доцент Киселова и много други конституционалисти. Юридическият бивш вече съветник на президента каза, че е противоконституционен този въпрос. Но аз не съм юрист. Затова казвам, че си има най-чисто за да няма истерия, се върви по законовата процедура. Ако някой сезира Конституционния съд, той е органът, който казва дали е противоконституционно или не. Ако си спомняте, когато ние организирахме референдум, бяхме поставили 6 въпроса. Те минаха през Народното събрание като одобрение, бяха атакувани в Конституционния съд и 3 от въпросите паднаха. Разбира се, че на нас като организатори ни хареса. Но такъв е закона и какъвто е закона, той трябва да се спазва. Затова призовавам всички колеги, без емоции, без истерии, всяка една политическа партия си носи отговорността за това какво подкрепя, какво не подкрепя. Стига да е по закон, това е нормалният път. Не трябва да има драми. Ние сме ясни, ние смятаме, че хората не трябва да бъдат питани. Пряката демокрация според нас трябва да е по-пълно застъпена. Това ще подобри и демократичния процес, и доверието към съответните политически лица, които представляват хората, както и ще повдигне политическата култура на самия избирател, който няма да може да се крие зад политиците, които е пратил в парламента. Сега ли беше времето, господин Йорданов, за този референдум? Защото и вие споменахте онова изявление на президента Радев в Пловдив пред студенти. Той обяснява защо не може да бъде поставен този въпрос.
Вижте сега. И как изглеждаме отстрани? Защото Борисов днес каза, звънят ни от ЕЦБ, от Европейската комисия и ни питат какво се случва. Перефразирам. Но как изглеждаме в очите на партньорите ни? Сега този израз, какво ще се помисли за нас чужденците, нали, издава известен такъв, как да кажа, комплекс. Няма значение как изглеждаме. Важно е как се чувстваме. Добре, българският президент на 9 май излиза и казва това, което казва. Всяка една политическа партия, всяка една институция трябва да носи отговорността, която носи, когато взема тая длъжност или на тая позиция. В случая президент. Той е начало на президентската институция. Аз мога да имам различно мнение, колеги могат да имат различно мнение. Той е взел това решение и съответно ще носи отговорността за това, което направи. Говоря като обществен отзвук, като последствия, като тайминг, като каквото и да е. Ние сме си ясни. Ние нямаме страх от референдуми. Всяка една политическа партия трябва да е наясно, че по-важни са хората, отколкото това, което те си мислят. Нашата роля като политици е да убедим избирателите в правотата, която ние защитаваме. Ако не успеем да ги убедим, не сме се справили добре в тази част. Хората винаги са прави. Хората, когато сбъркат, ще осъзнаят, че са сбъркали и така се израства като политическа култура. Сега си мисли, че да речем в Великобритания едва ли са щастливи от Брекзита, който си само наложиха. Но те този път си го извървяха демократично, приеха се последствията и ако има подобна ситуация в бъдеще, вероятно самият избирател в Великобритания ще мисли преди да отиде да гласува нещо. Не може политиците да разсъждават за хората като за стадо овце, което трябва да бъде пазено задължително от всичко. Да, хората трябва да се понесем, всеки един избирател, всеки един българин трябва да се понесе отговорността. Ние, ако се стигне до този референдум, ако целият законов път бъде извървен и се стигне до този референдум, ще обясняваме защо не трябва да се гласува с за на така поставения въпрос. Това е наше убеждение. Има един куп икономически доказателства. Въобще цялата тема около приемането на еврото, не знам дали ви е направил общение кога изтеряса. Някъде до 2020-2021 България вървеше по пътя към еврозоната бавно, спокойно, еволюционно, ако щете да се изразя, без истерии. С появата на ППДБ тая тема се политизира. Те започнаха не да я защитават или да обясняват, а истерично да я налагат. Което е толкова малумно поведение, че предизвика обратна друга малумна вълна в лицето на Възраждане, които също толкова несъстоятелно почнаха да пищят срещу тази теза. И нормалният разговор, дали е полезно, дали не е, за това, че имаме сключен договор за в Европейския съюз, за ползите от еврозоната, това отиде някъде на майната си и останаха две малумни групички, които си крещят и всъщност се получава разделение на обществото. Тежко. Няма нито един нормален разговор. Да ви задам няколко прости въпроса, ако ме оставите. Те са риторични въпроси. Задайте ги, след това има много какво да говорим. Знаете ли как се изписва, когато правите банкова транзакция в левове? БГН или БГЛ? БГН. Какво означава Н? Номинал. Български номинал. Не БГЛ, български лев, а български номинал. Защо е номинал? Защото след кризата на Жан Виденов, която фалира държавата, ние сме във валутен борд, левът беше закачен за марката, съответно сега за еврото, и левът всъщност е една условна хартия, която е другото изражение на еврото. Ние сме практически в финансов план с евро, откакто сме във валутен борд. И една ябълка, ако я разрежете на две, и от друга страна имате друга ябълка, ако аз на тия две половини викам мандахундри, това няма никакво значение, защото това си е ябълка. Една бутилка, ако струва в момента 1 лев, тя реално е 50 евроцента. Толкова е била вчера, толкова ще бъде и утре. Тоест ние нямаме проблема, който имаха държави, които влизаха в еврозоната, при които няма фиксиран курс. Да речем Италия, Гърция или Испания. Там валутният курс скача и при влизане в еврозоната, съответно може да има спекулации с курса. Ние този проблем го нямаме, защото ние имаме фиксиран валутен курс към еврото. Ако влизахме в доларова зона, тогава мога да разсъждаваме на тема какъв ще стане долар, ако влезем в доларовата зона, тъй като на свободния пазар лева танцува. Искам и още един простичък въпрос. В коя страна, питам аз, при криза и държавата, и фирмите, и населението, къде си вкарва спестяването? Или в долари, или в евро, или в злато. Тоест в активи, които са сигурни. Аз не съм забелязал при криза, да речеме в Бангладеш, да тръгнат да инвестират в лева. Или в виетнамски донки. Или в руска рубла.
Цялата тая кретиния. Той тук политиците си държат парите Ама в всеки нормален човек, дори ако има някакви спестявания, си прави помните. портфейл и го разхвърля в различни валути и в различни активи, които си сигурни. Пак повтарям, сигурните, в които в цял свят работи, са долар, евро, злато. Българският лев като валута не съществува от 1998 година, откак влязахме в валутния борд. То е друго наименование на 50 цента, 50 евроцента. Един лев е 50 евроцента. Малко по-малко. Това е истината. Останалото са истерии. Това е хубаво да се говори и ако се стигне до референдум, това ще обясняваме на хората. Това е абсолютно формален преход. Цените в България растат не за това дали сме в еврозона или не сме. Ние не сме в еврозона и те са по-високи, отколкото в еврозона. И къде са контролните органи, но това е за по-нататък. Да, това е вътрешно наш политически, икономически проблем, който не зависи от еврозоната. И още нещо искам да кажа. В момента ние, понеже държавата е, съм го казал 1000 пъти, след Асен Василев е почти изгребана от към пари, и тъй като има много плащания, правителството беше принудено да тегли дълг. Защото когато имаш плащания, а нямаш пари, единият вариант е дигаш данъци и взимаш пари още повече пари на хората, вторият вариант е вдигаш дълг. Дългът, който изтегнахме, не е малък или който ще се наложи да доизтеглим. Ако бяхме в еврозоната, лихвата по този дълг ще е 3 пъти по-малко. Дори ако бяхме изчакали 4 юни, лихвата щеше да бъде по-добра. Проблемът е, че първо той не е изтеглен целия. Второ, имате плащания, които те не чакат 4 юли. Когато трябва да платите, а не сте платили, вие нямате избор да чакате. Държавата стартира, това правителство стартира с минус 5 милиарда неплатени задължения от Асен Василев. 5 милиарда към фирми, които са свършили работа. Представете се на вашата телевизия да ви дължат парите за миналата година. Ще ви пука ли за някаква дата? Или ще искате да си получите парите, които са ви забавени сега? Нали вчера излезе информацията за дефицита от Теменужка Петкова и там изглежда страшна ситуацията. Ние изпълняваме ли всъщност критериите, защото и президента каза, дали сме готови за еврозоната. Нали? Това попита и днес го каза вчера. Хубави отговор на този въпрос. Най-хубавото, че не може да се спекулира от български политици, а отговорът ще го даде Европейската комисия, която ни прави проверка. Те са външни, те нямат интерес да вземат една страна, която е разбита и не отговаря на критерии, защото ще удари по техния собствен джоб. Така че това е поредната спекулация, по която тук някакви как да ги нарека, етнографии се упражняват по темата. Има една етнографска партийка, която е замръзнала в потурите. В крайна сметка от възраждането насам българите се стремят да захвърлят потурите и кълпаците, условно казано. Господин Йорданов, вие да заедно в съвременна цивилизована Европа. С тези партии ще гласувате за референдума на президента Радев. Това притеснява ли ви? Дали проведохте днес разговор с Борисов? Вашият лидер, господин Трифонов, говори ли с Борисов? Защото днес той призова ГЕРБ, СДС, ДПС Ново начало и АПС, както и ППДБ, да застанат зад това да не се допуска разглеждането на този референдум. Всеки може да призовава от името на политическата си партия както иска и след това да вземе решение такова каквото иска. Ние акъл от другите не искаме, както и ние им даваме, ако забелязват. Ние си имаме последователна политика. Ние смятаме, че хората трябва да бъдат питани на референдум, без ограничения, разбира се, законосъобразни въпроси, които не са противоконституционни, и трябва да се съобразяваме с решението на хората. А вече процесът до реализацията на съответния референдум има достатъчно време, в което точно партиите ще трябва да убедят избирателя кое е правилно и кое не. Ние смятаме, че тук изредих един куп доводи, че няма никакъв проблем да се влезе в еврозоната, ако страната отговаря. Дори това е полезно за страната, защото ще ни позволи да разполагаме като държава с повече пари на по-ниска лихва, защото заеми ще трябва да продължим да взимаме и следващите години, докато стабилизираме бюджета. И е много по-различно, ако вие като семейство трябва да теглите заем на лихва 5% и заем на лихва 1%. Нали? Разликата е огромна. Българите трябва да почнем да разсъждаваме за държавния бюджет, като за личните ни пари. Когато теглим заем и натоварваме поколенията след нас и децата си, има значение дали ги товарим с повече или с по-малко. Имахте ли колебания, господин Йорданов? За кое? Вчера, когато чухте изявлението на президента Радев, как да постъпите като формация, част от управляващото мнозинство? Не. Ние никога нямаме колебания по базови неща. Както написа господин Трифонов, ние сме в това управление, за да решаваме проблеми на страната, които сме
идентифицирали и да ги решаваме колкото можем, но не и да вървим против принципите си. Едното няма връзка с другото. Аз не разбирам истерията, която се опита да се прокара от някой, че кабинета зависи от това дали ще има референдум или не, дали ще влезем в еврозоната или не. Има един куп други проблеми, които са важни, които трябва да решава едно правителство и няма централен кардинален проблем, който да го държи или да не го държи на власт. Това е един от проблемите, които трябва да бъдат разрешени. Ще развали ли отношенията ви, вашето гласуване за референдума на президента Радев с партньорите ви от ГЕРБ? Няма никаква логика да ги развали, при положение, че ние на други теми сме с различно мнение, но имаме подписано споразумение за съвместно управление, в което пише какво правим. Сега и за това ще поговорим. Под това е важно дали сме на един акъл. Това, което сме подписали, ще извършим. Оттам татък естествено да имаме различия. Ние сме различни политически партии. За нас референдума е приоритет. Ще ви разбере ли Борисов вашата принципна позиция? Защо ще подкрепите? Питах ви дали сте водили разговори. Аз не съм, съмнявам се, че господин Трифонов е водил разговор. Вероятно такива разговори ще бъдат водени. Но не е и нужно. Той отправи призив политически. Не е нужно да се води разговор, при положение, че нашата теза е ясна и пак това не е проблем, който би трябвало да разклати управлението. Това не е такава тема. Защото първо четене така изглежда от страни. Не, така изглежда от изтерясването. На нормално гледане какво е станало? Президента, който има това право, ще инициира референдум. Парламентът, който има това право по закон, може да го приеме или не. Някой после, който има това право и събере необходими подписи, може да атакува въпроса пред Конституционния съд. Ако целият път бъде извървен, стигне, къде е проблема? Вие консултирахте ли се с вашите юристи, господин Йорданов, с вашите конституционалисти? Доколко този въпрос може да бъде зададен по този начин и не е ли противоконституционен? Защото доцент Кислова каза, той е спорен. Това е точния цитат. Ние ще ви говоря така. Ние не бихме формулирали подобен въпрос. Което означава, че според вас е противоконституционен. Не, казвам, че ние не бихме формулирали подобен въпрос. Но нас от референдуми не ни е страх. Нито една партия не трябва да ги е страх. А какъв въпрос бихте формулирали? Ние такъв въпрос не бихме формулирали най-малкото, защото за нас това не е проблем. Аз ви разбрах въпроса по този начин не бихте го формулирали. Защото той днес каза, аз не съм против еврото. Тук не става въпрос за или против еврото, а за годината. Тия въпроси трябва да ги зададете на президента, защото така както е формулиран, това означава, че примерно 2027 няма проблем да влезе в еврозоната, ако на този референдум се каже да. Тоест той не е формулиран България да не влезе в еврозоната, защото това не може да се пита. Това е директно противоконституционно. По този начин има юристи, които наистина изразяват съмнение в неговата законност и пак ще повторя, има си път законов. Решението може или не може, го взима Конституционния съд. Ето, Конституционният съд вкара величие в парламента, според мен абсолютно неправилно, но те имат правомощията да го направят и аз не съм излязъл на площада да плача с тъжни сълзи. Вижте какво реши Конституционния съд. Това е органът, който взима такива решения. И ние всички останали трябва да се съобразяваме, ако се стигне до там. Нищо не е незаконно. Нито това Радев да се опита да направи референдум, нито ще е незаконно парламента да го отхвърли. Ние сме ясни. Говоря останалите. Не е незаконно да го отхвърлят. Няма да е незаконно, ако не се отхвърли, някой да попита Конституционния съд. Няма да е незаконно и решението на Конституционния съд. Няма да е незаконно и ако се проведе референдум и ако то е успешно, тогава политици са длъжни да се съобразят с мнението на хората. Не виждам защо се изтирясват. Пак казвам, тази глупава разделителна линия евро беше наложена заради политическата глупост на ППДБ и те си отгледаха обратното изчадие в лицето на Възраждане и професионалният разговор, човешкият разговор отиде някъде далеч. Вие отговорихте ли си, това е финалният ми въпрос, сам за себе си, защо президента го направи сега? Той каза днес, не е заради политически проект. Аз не мога да съм главата на За хората. да се опита да разби управляващото мнозинство и това се чува от анализатори? Не знам. Отказвам Факта, че се изтерясва, вие казахте, политиците изтерясват. Защото средата е такава. Просто тя стана такава последните 2 години. Затова казвам, че всеки трябва да се носи отговорността.
Ако президентът е имал някаква друга цел, трябва да поеме и последствията на това, което прави в момента, включително в изтрясването на средата. Законодателна програма ще имате ли? Финален въпрос наистина. Както каза премиерът Росен Желязков с чувство за хумор? Въобще не беше чувство за хумор. Той им го каза директно на Станислав Анастасов, май му зададе този въпрос от ДПС ново начало. Той му каза: отваряйте сайта на Министерски съвет. Цъкате Министерски съвет. Излиза ви страницата. Втория банер отгоре надолу пише програма. Те казват, правим разлика между управленска и законодателна програма. Там има ли срокове? Това ще приемем до еди къде си? Във вторник ще имаме, ако всичко върви живот и здраве, ще имаме допълнителен разговор за законодателната програма, приоритети, с кое започваме, т.е. с кое продължаваме като приоритети, кое може да мине по-нататък. Притеснява ли ви? Така е, че тя законодателната програма върви и в момента се приемат закони. И някои закони вече са на второ четене, и регулатори избираме, и промените в изборния кодекс трябва да влязат скоро на второ четене. Тоест, това също е глупаво някой, който казва, то няма законодателна програма, при положение, че има и тя върви, просто законите се приемат внимателно и бавно, а не едно през гьотере, както беше доста често. Съвсем финален щрих, притеснява ли ви тази подкрепа на Пеевски? Този размахан пръст, защото го видяхме тази седмица. Темата за управленската програма дойде от Пеевски. Ама той, доколкото си спомням, той атакува кабинета по отношение на управленска програма. Това не е подкрепа. Това е по-скоро атака. Някои го нарекоха сценка. Доброто и лошото честно ченге. Да ви кажа, не ми по какво говорят останалите, ма наистина, защото тези, които най-много изтрясват на Пеевски, те работеха с него. Бяха заедно, прегръщаха се, целуваха се, подписваха закони заедно. Ние такива неща не правим. Другите, които изтрясват за Пеевски, пък бяха в ДПС до преди 3 месеца. И бяха част от онова ДПС. Самото ново начало има право да се защитава и да говори каквото си иска, както и ние от Има такъв народ. Никой не може да ни казва какво да правим, при положение, че ние сме убедени в нещо. Всяка една партия също и за ГЕРБ, и за БСП, и за ППДБ. Аз акъл не им давам. Така че те, ако обичат, да не ми обясняват ние какво да правим. Ние имаме ангажимент към БСП и към ГЕРБ, и то ангажимент към подписаното споразумение съвместно управление. Точка. Останалите имат право да правят каквото си искат. Така да завършим с тази прогноза. Референдума на президента Радев няма да разбие управленската коалиция. Поред мен е глупаво подобно нормално нещо, което си има, както казах, логичен път. Може да стане, може и да не стане, и в двата варианта закона няма да е нарушен. Това е нормален политически процес, какво толкова. Благодаря ви, до нови срещи. Тошко Йорданов, пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас.